от Европа предупредиха България да бъде по-реалистична в прогнозите си за икономически ръст. В свой доклад за следващата година Европейската комисия залага ръст в родната ни икономика от 2,6%. За сравнение, правителството дава прогноза от 3,6 на 100. На тази база е планиран бюджетът за следващите 12 месеца. Кой ще се окаже прав? Това попитахме независими икономисти. Вижте техния коментар в репортажа на Николай Василковски и Ценко Стефанов. Оптимизмът на България надминава дори прогнозите на германската икономика. През следващата година в Германия се очаква ръст от едва 2,2 на 100. За 2011 година правителството е заложило икономически ръст от цели 3,6 на 100. Ето обаче какво казва официална Европа. Тази година ще приключим с икономически спад от 0,1%. За 2011 икономическият ръст ще бъде 2,6 на 100 и едва през 2012 година икономическият ръст ще достигне 3,8%. Според българските икономисти в своите прогнози Еврокомисията не е отчела внимателно влиянието на преките чуждестранни инвестиции. Спорен е и въпросът дали сметката на правителството ще излезе вярна. Тъй като е заложен един ръст от около 10%, който със сигурност не би довел до очаквания икономически растеж от 3,6%, близо 4%. Българската икономика е така настроена в последните 3 години, че икономически растеж, който беше преди кризисните години, до голяма степен се дължеше на преките чуждестранни инвестиции. Безработицата в България ще запази нивата си от над 8 на 100, пише още в прогнозите на еврокомисарите. Тревожна е констатацията, че нивото на заплатите в момента ще се запази в близките 24 месеца. Със сигурност не може да очакваме намаляване на безработицата с такива темпове, с каквито тя се увеличи. От Брюксел добавят, че до 2012 година инфлацията ще се задържи около 3%. Инфлацията се влияе в много голяма степен от външната среда. Именно за това България трябва да обърне внимание на фискалната дисциплина и на ефективното усвояване на еврофондовете.